Здравейте и добре дошли в новото видео. От днес, както ви обещах, започваме 22-дневно предизвикателство, в което ще ви разкажа как се тълкуват вашите цифри според матрицата на съдбата. Преди обаче да поговорим за вашите таланти, предназначени и житейски уроци, нека да разберем как се изчисляват 4-те главни точки в матрицата на съдбата. Сега ще ви покажа как става изчисляването стъпка по стъпка. И така, първата голяма точка е денят ви на раждане. Ако сте родени на дата, която е от 1 до 22, пишете цифрата както си е. Ако сте родени на 5, пишете 5. Ако сте родени на 11, пишете 11. Ако сте родени на 22 число, пишете 22. Ако обаче числото ви на раждане е по-голямо от 22, то тогава е нужно да съберем цифрите, така че да се получи цифра от 1 до 22. Например, ако сте родени на 23 число, събирате 2 плюс 3 и пишете 5. Ако сте родени на 31 число, събирате 3 плюс 1 и пишете 4. Ако имате още въпроси по това изчисление, пишете ми в коментарите, ще ви помогна. Втората голяма точка, това е месецът на раждане. Тя се намира най-отгоре. Месеците са от 1 до 12, така че просто пишете цифрата на месеца, в който сте родени. Третата цифра се получава от годината ви на раждане. Сборът на годината, в която сте родени. Трябва да се получи отново число от 1 до 22. Ако се получи по-голямо число, то тогава отново събираме числата, докато се получи такова, което е от 1 до 22. Например, ако сте родени 1980 година, събирате 1 плюс 9 плюс 8 плюс 0. Ако сте родени 2000 година, събирате 2 плюс 0 плюс 0 плюс 0. Ако сте родени 1999, събирате 1 плюс 9 плюс 9 плюс 9. Само не забравяйте, че трябва да се получи число от 1 до 22. И така, четвъртата точка, която е най-отдолу, е сбора на първите 3 цифри. Сборът от датата ви на раждане, месеца на раждане и годината на раждане. Тоест, събираме първите 3 цифри, които получихме до сега. И се получава четвъртата голяма точка, която се намира най-отдолу в матрицата. Тези 4 точки образуват основата на матрицата и разкриват вашите основни качества, таланти, житейски задачи и потенциал. И така, днес започваме с описанието на числото 1, т.е. хората, които са родени на първи, също и тези, които са родени през януари. Вие също слушайте, защото качествата важат и за вас. Какви качества притежават хората родени на първи и тези, които са родени през януари? Ще започнем с положителните качества, а това са привлекателност, упоритост, независимост, лидерство, харизма, комуникативност, енергичност, решителност, ораторски умения, интелектуалност, индивидуалност, новаторство, креативност, авантюризъм, изобретателност, оптимизъм. Ако притежавате тези качества и ги проявявате в ежедневието си, то честито вие проявявате вашата енергия в плюс. Това е много важно. Както обаче всеки човек има своите положителни качества, ние имаме и своите отрицателни, тъмни качества и страни. Какви са минусовите проявления на енергията? Едно. Човекът може да притежава завишена или занижена самооценка за себе си. Може да има голямо его, затвореност, потискане на другите. Може да притежава властност, конфликтност, агресия, неувереност, гордост, нерешителност, нетърпимост, користност, манипулативност, завист. Може да е потаен, нетърпелив, може да е самотен и злопаметен. И нека кратко обобщя, че когато тази енергия на единицата е в баланс, човекът е харизматичен, лидер, уверен в себе си, креативен и способен да вдъхновява другите. Лесно генерира идеи и има силен стремеж към развитие и успех. Когато е в дисбаланс обаче, могат да се появят прекомерно его, желание за контрол, конфликти, манипулативно поведение или пък обратното – липса на увереност и страх от действие. Основният урок за човек роден на първо число е да се използват лидерските качества и силната воля по конструктивен начин, без да се потискат околните. Първата енергия дарява човека с лидерски качества, които много помагат в живота. Тези хора са майстори в своето дело, способни чрез творчеството си да реализират безброй идеи. Много е важно да прилагат идеите си в живота, а не просто да ги трупат на рафта. Егоизмът обаче е неразделна част от тази енергия. Важно е човек да не се страхува от това качество, а да го използва за развитие и осъществяване на своите идеи и замисли. Ако сте родени на първо число, то това е описанието на вашите положителни и отрицателни качества.
Какво означава обаче цифрата 1 за тези, които са родени януари месец? Тогава единицата ще стои в втората позиция, т.е. най-отгоре в матрицата. Това означава, че изброените качества до сега стоят във вашите таланти. Тоест, вие притежавате талант на лидер, човек, който може да води хората след себе си. Притежавате чувствителност, авантюристичен дух и идейност, бързо генериране и реализиране на идеи. Притежавате високо ниво на интелигентност и любов към ученето на нови неща. Способни сте да предавате дълбоки знания и то от позицията на гуру. Съответно, тези таланти могат да бъдат блокирани от егоизъм, незавършени проекти, гордост, подтискане на околните и останалите негативни качества, които изброих по-рано. Какво може да зарежда хората, които притежават единица в матрицата? Ако се занимавате с творчество, майсторство, ръчни изработки, създаване на бижута, картини, дрехи, примерно, или каквото и да е, ако се организирате спонтанни пътувания, събития и срещи, ако се занимавате с йога, медитация, разни практики, за единицата е много важна свободата във всичките й проявления. Те харесват също празници в народен стил, традиционни събития, също така време прекарано насаме със себе си и четене на практични книги с дълбок смисъл и развиващо съдържание. Последно да кажа заключително каква е препоръката за хора с единица в матрицата, т.е. какво трябва да правят, за да реализират тази могъща енергия на лидера. Като за начало реализирайте идеите си веднага. Вярвайте в себе си и своите таланти. Бъдете решителни, инициативни и активни. Съсредоточете се върху себе си и собствената си реализация. Също така не забравяйте да споделяте своя опит и знания с другите хора. Това също е изключително полезно. Напишете ми дали това описание отговаря за вас или за някой от вашето обкръжение. Ще очаквам вашата обратна връзка и ако имате въпроси, също споделете ги в коментарите. До скоро!